нямаме с какво да си запишем. Нямаме и микрофон, брат. И какво от това? Ползваме Sony Ericsson, брат. Нямаме айфони, нямаме таблети, нямаме скъпи компютри и конфети. Всичкото е добре, стига да има малко музика и какво да пея бе. Песента се казва България на всичко, поне на част, другото, че е фристайл.